Как беше на такова, бе? Так, клип. Ага, да. Няма, то ще си го изкопа. Ще трябва да бъде. Не, то не го блокира. Не, дойде не стане нещо, няма да се тръгне. Не знам как се тръгне. Не знам как се тръгне. Дали? О! Имам! Сега ще реже букажа. Да включи букажа от му не работи ръчката. Че имам.